Здравейте! В следващите няколко минути ще ви разкажем за възглавниците, пълни с обвивки на жито с пелта и на просо. Ще ви покажем как изглеждат обвивките, какви са качествата на възглавниците, кое ги прави толкова удобни, а също и каква е разликата между възглавница с обвивки от спелта и обвивки от просо. Обвивките от спелта и просо, които използваме за нашите възглавници, са продукт на биоземеделие. Спелтата се обработва допълнително с разтвор от натурален каучук. Така обвивките не се разрушават, не образуват прах и запазват формата си дълго време. Това е стандартният размер възглавница. Всички възглавници имат цип. По този начин височината им може да се регулира, като се изважда или добавя пълнеж. Виждате възглавница с пълнеж от обвивки на спелта. Пълнежът се движи вътре свободно, намества се по формата на врата и главата и не потъва под тежестта на тялото. Възглавницата позволява циркулация на въздух, т.е. диша и не запарва. Обвивките имат аромат на жита и поляни, който намалява след няколко месеца, но не изчезва напълно. Те са леки, едри и имат лек масажен ефект. Теглото на стандартна възглавница е около 2 кг. Това е възглавница с обвивки на просо. Както виждате, обвивките са съвсем дребни, кръгли и много гладки. Възглавницата при докосване носи усещане за кадифена мекота и нежност. Пълнежът вътре също се движи свободно, намества се по формата на тялото и не потъва под тежестта. Обвивките на просото също позволяват въздуха да циркулира и възглавницата не запарва. При движение обвивките не издават звук. Имат съвсем лек аромат, който изчезва до няколко седмици. Теглото на стандартна възглавница е около 2,5 кг. Също така има и двулицева възглавница. От едната страна са обвивки на спелта, от другата страна обвивки на просо. Обвивките не се смесват, тъй като са в две отделни камери. Всяка камера има цип за регулация на количеството на пълнежа. Теглото е около 2 кг и 200 г. Възглавницата, наричаме я туини, е за хора, които обичат да спят на по-високо. Какви са разликите между обвивките на спелтата и на просото? Обвивките на спелтата са по-леки, придават въздушност и се движат по-лесно. Обвивките от просо са по-дребни, стоят по-плътно във възглавницата и придават усещане за мекота и гладкост. По-подробна информация за поддържането на възглавниците и за пълнежа можете да намерите на нашия уебсайт или да се обадите на посочените там телефони.